Здравейте, уважаеми зрители! Днешното издание на Да сме живи, да сме здрави ще посветим на 1 април, Международния ден на хумора, сатирата и забавата. Това означава, че този път ще акцентираме върху смешното, непринуденото, забавното. Ще направим това с весели народни сценки и шеговити фолклорни изпълнения. Денят на шегата не е официален празник, но е спечелил широка популярност и се празнува като ден, в който много хора се шегуват и разказват забавни небивалици на своите приятели, семейство, учители, съседи и колеги. Има поне дозина версии за произхода на празника. Аз ще ви разкажа една от тях. Според нея, денят на шегата е римски празник в чест на възкръсването на бог Атис. Римляните го наричали празник на радостта и на него хората имали пълна свобода да говорят и правят каквото поискат. Представяте ли си? Нека да видим имат ли свободата да правят каквото си искат героите от първата хумористична сценка за днес. Що дириш ти, моя плевник? Ветъра ми духна капата, влязва се на мера. Чекай бе, какъв е тоя ветър, де ти е духнал капата, тачако моя плевник? А, тате, има такъв ветър. Мене оня ден ми грамна за братката, от тука, тача отегна каруцата е за прищи. Епа! Епа, ходих да се я вземам. А пък като дуй напак оня ветър, па ма събори, па ми дигна в устите. Мут ма! Те тоя ветър едно време ме ожени за макети. Ти каков си? Как те викат? Герчо. Какъв си? Музикант съм, свиря на гадулка. Музикант! Музикант къща не храни! Хома, с какво ще тигнеш сватбата? С каквото даде Господ. С какво ще направиш къща? С каквото даде Господ. А с какво ще купиш магари и каруца? С каквото даде Господ. С какво ще гледаш дичурлигата, като се навъдат? С каквото даде Господ. А така, давам ти моята щерка за жена. Взема я. Ама, он е гол като пушка. Ти разум имаш ли? Леле, хариза ми детенцето. Аз призам, а? Понрави ми се, Герчо. От ти 4 пъти ми рече Господ!
вече с вас и тук да се събираме по-често, да си похортуваме. Барем, ние останахме в цяло село, бре! Ага, хем приказчица да се речем, хем работа да свършим. Абе, Гълъбине, ти що не си се обръснал, бре? Няма за кого се обръснам, а Витке, значи няма. Амче за себе си, бе? Аз за себе си тук съм си взел една дамаджанка с ракица. За мен си. Акуйцо! То това сега нашето село ли е с трима души? Едно време, значи, какво село беше, чето едно време децата имаха много братя и сестри, ама пък сега... Какво сега, ма баклушо? Пък сега децата имат много бащи! Ай-ай-ай! Па как съм почнал да забравам? Тая сутрин се сопрех на стълбите и се чудя. Тръгнал съм да се качвам начи или съм тръгнал да слизам начи? О-хо! Аз оня ден си седа на ръба на леглото и се чудя, Гълъбине, дали так му ставам или так му ще лягам. Аз пък съм си добре да чукна на дърво. А! Кой чука там, бе? Кой ме? Ерген бях, как задявах булките, как ги гонех. Май вече гаче не помня, що ги гоних. Бре, Гълъбине, не са кахари, бе. Важното е, че си от правилната страна на тревата. Аз пък
пък утре ще ходя на гробищата. Що ма, Ваклушо? Ще си избираш парцел ли? Не бе, Галабине. Ще ходя на събиране на другарките от школото. Бе, ама ти си на 90, ма Ваклушо. Ще имаш ли време да се върнеш, ме? Не бой се, Ваклушо, и да не мога се върнеш, няма ти тежко на тебе. На другите ще им тежко, значи. Ахам, че това същата работа е като да си тъп. Другите да му мислят. Ох, старост не радост. Ей, тъй сега да съм на 18. Да мине тъй на мума, значи. Засукана, начи. И тъй... И после какво? Ами... Ще я щипя, ще я галя. Гачи още нещо беше ма забравял. Чакай да... Абре, Галабине! Ти на 110 стана! Ам, че още попиваш, още попушваш. Ам, то няма умиране иначе, ма. Чубал се наручах, Гунчо. Ох! Кво да прави, бе? Гунчо? Абе, аз са виж колко си нескопосан. Що да си пасута, бре? Без да искам малалки. Айде сега, да не се караме. А,
без такива. Аз вече се настроих. Добре, не. Ще се караме. Ама, дай първо да се сдобрим. Оти е най-мъчно. А па, после може и да се скараме. Оти е най-лесно. Нищо. Нищо да се сдобряваме. Арно, ще се караме. Аз сакам да знам. Що нямам една кошуля и аз да се премена, да излеза на Мегдана и аз като хората. А, че то и аз нямам, бе. Гунчо. Ам нямаш, защото си най-мързеливата жена от село село. Другите, как работят? Леле, леле, Гунчо! Абе ти, що си толкова глупав, бре? Аз кога да имам време да тъча платното, да го беля, че и да шия кошули? Кой ден да работя? Кой ден? Не зная. Като започнеш от понеделник и свършиш с неделя, всичките дни са неработни. Как неработни, ма? Я виж другите жени. Всички работят. От сутрин до вечер. От понеделник до неделя. Неработни били. Като са прости другите жени, нека си работят. Слушай сега каква е работата. Понеделник, разтурен понеделник. После неделник. Не се работи. Вторник. По вторник. Пак не се работи. Среда. Се не седа. Камо ли да преда. Четвъртък. Не свъртък. Тя котката не се свърта оназе. Камо ли азе. Петък. Разпети петък. Грехота е да се работи. Събота. Събота се ходи на баня. Неделя. Неделя не се работи. Зер грехота е. Седи се само на портите. Е, а сега, а сега кажи ми, кога да работя, зер нямам един празен ден. Кога да ги ушия тези кошули? В това издание на Да сме живи, да сме здрави, ще отделим няколко минути и за рубриката Загадка. Първото, което трябва да направя, е да ви припомня загадката от март. Вижте какво ви питахме през третия месец на годината. В кой обреден реквизит на стародавната българска сватба откриваме мита за световното дърво? Варният отговор на мартенската загадка гласи: мита за световното дърво откриваме в годежната китка, кумовия кравай и сватбеното знаме. Всички, които дадоха верен отговор, сега имат шанс за награда. Тук пред мен изписани на листчета са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас и дадоха верен отговор. Сега всичко решава късметът. По регламент трябва да има само един награден. За мартенската загадка това е Милена Ламбева от град Добрич. Честито на Милена Ламбева. А сега следва новата загадка. Кой от изброените 6 празника не е пролетен? А. Благовещение. Б. Цветница. В. Лазаров ден. Г. Енюв ден. Д. Велик ден. Е. Гергьов ден. Отговорите ви на въпроса за април очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на април. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей».
гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Слушам. Аз имам склероза, Паркинсон, астма, камъни в бъбреците. Аз сега на Витке. Има ли нещо ден да го немаш? Зъби немам, бе, Гълъбине, зъби немам. Ей, на, тука съм ви донесла да се почерпите с фъстъчки. Мерси да те помилва Господ, наче, Витки! Яш, яш! Яш, Гълъбине, яш, яш, баклуша! Це ми ги донесоха внучите. Всеки път шоколади ми носят от градо. Ама откакто ми уредя зъбите, Гълъбине, мога само и да отсмуквам шоколада от фъстъците. Ама, едно време, какъв левен бях, ту, сега старост, не радост. А стига, бе. Ко стига, ма, Ваклушо? Едно време, начи, какъв левен бях, начи, през време на войната, начи, си гляси аз до един храст, клича съм се скрил, начи, и ни бомби кат гърмят, и ни куршуми кат летят, начи, стоя аз, начи, там до раста, начи. Добре, Гълъбине. Враговете ли дойдоха, бе? Нема. А той ното не пречи на другото, де? Изел да се хвали тука. Ваклуша, ако те има нервиш, нема ти стъпа на погребението, да знаш. Начи. Аз пък няма да те покана. Аз пък ще дойда и на двамата. Приключваме за днес, приятели, с добро настроение от чутото и видяното. И за да е по-безболезнена раздялата ни, още сега давам обещание, че и следващия път в Да сме живи, да сме здрави ще бъде весело.
Гледайте ни и на 23 април, когато ще отбележим най-жизнерадостният момински празник – Лазаров ден. Довиждане! До Лазарова събота, приятели!